Цар Фердинанд в манифеста за обявяване на независимостта на родината казва: винаги миролюбив, моят народ днес понесе копне за културен и икономически напредък. В това отношение нищо не бива да спъва България, нищо не трябва да пречи на преуспяването й. Такова е желанието на народа ни, такава е неговата воля. Не случайно цитирам тези думи. Те са писани преди 101 години. Силно вярвам, че днес младото поколение се стреми към същото и че всички вие няма да пожалите сили и енергия, за да сбъднем тази мечта, защото тя е обща на всеки от вас, на вашите близки и семейства. Либералните ценности могат да бъдат пътя да стане тя реалност. През изминалите години някои доброжелатели все ме изпращаха с еднопосочен билет за Мадрид и това видимо им доставяше удоволствие. Не е коректно, според мен, нито демократично подобно отношение към човек, който е бил 50 години в изгнание. От тази трибуна искам да им припомня, че съм роден в България и като български гражданин логично е да си остана тук, в родината, до края на дните си, ако Господ е рекал така. Yeah.